съм Бумнов. Днес ще играем хедбол. Този път няма да е мултиплеер с моят приятел. Аз ще играем просто... Не знам какво ще играем. Season, може би. Season, я да видим цяло мисиите какви са. Win match with second defensor. Power shot. Win match and start round. Айде, почваме да завъртим това. Този спин. И... 70 хиляди! 70 хиляди! 70 хиляди! 70 хиляди! Не! Изпуснах 70 хиляди! Не! Защо? Искам да завъртя още един път фри. Ето, клипа свърши. Сега да теглим отново. Тук обаче не са много хубави нещата и аз не завъртях много хубаво. 9 диаманта. Не! Чи, брат, не! 1900, браво! Не мога. Моят приятел ще върти ето това. Скоро очаквайте го. Добре да стартнем някой матч. Айде ще играем на аматьор, защото аз още не мога. Той играе от Android. Окей, 36. Дано сега да не съм затиснал микрофона. Надявам се, айде то ми вкара. Аз изобщо не съм добър на... Не съм толкова добър на хедбол. Айде го, браво. Добре, приятел, знам. Айде, 2-0. 2-1, ай, връщалка. Връщалка. Аз съм Христо Стефанов и това е... Днес играем хедбол. С мен е Павел Колев. Така казвам Христо. Няма, сега пък не знам дали да се легалка ми. Да, тъжен си, брат. Тъжен си, защото ще бия. Зависи колко стане клипа, толкова мачове ще изиграя. 3-3. Ако чувате нещо, това е брат ми. Айде! Фанята, бе! Добре, Лъки. И на тебе. Ама, бе! Как може? Сега ако ме бие, то... Аз просто не знам! Не! Защо? Тук няма май златен гол, има само равенство. Айде! 2 секунди имам. Ще го обърна. Ще изравна. Да, ще изравна. Готвък. Я не ми викай готвък, бе. Под камайна. Не! Не, никакъв шанс няма. Да, бе! Първи мач загуба. Аз не съм толкова добър, каза ви. И ще купя това, ще купя и това. То сега ще го бием. Сега ще го бием то. Няма, ще го бием. Ще го биеме. Така. Брат, само си го изхъбих. Знам.
Ме. Аз няма смисъл да скачам. Не. Давай. Браво, бе. Иска да бих си ги. Всички, но все пак вода. Хайде, бутай я вътре във вратата. Не! Как? Пречи да ходя. Си матко, карам се татко, кипли се на вода. Пречи да ходя. Не, бе! Добре, не съм свикнала да играя хедбол просто. Моля да ви не се хилете. В момента сигурно се пукате от смях. Аз ще го обработя с Power директора. Видеото може би. Не знам, ще видя. Зависи. Power директор. Миналото видео просто го обработвах с Power директора. Айде! Жълт картон. Не. То добави 30 секунди обаче. Айде! Дадоха му жълт картон на това, защото стои само на вратата. Не. Нямаше как. И то добави 30 секунди. Можеше да си вземе равенството съвсем спокойно. Да, той човека не искал. Но за мен се очертава втора поредна загуба. Само се очертава и ще е загуба. Аре бе! Не. Чиста загуба си това. Хора, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал, макар и тези страхотни загуби. Очаквайте видео днес. Обяд. Може би. Не знам, ще видя. Ако ви е харесало, дайте лайк и се абонирайте за канала ми. До следващото видео.